Здравейте всички и добре дошли на първи епизод на Нека играем Destiny 2. Една игричка, която току-що излезна пред няколко часа. И да, ще разцъкаме. В момента ми дава да си избирам клас. Само да кажа, че нямам никакви нулеви познания за Destiny 1. Не съм я играл, не знам нищо за играта, тъй че започваме 2 така от скрач. Сега трябва да си изберем клас. Имаме Титан, Дисциплинен Прав, Тайтън се кипава в бот, Агресив Асалтен. Значи това има атаки, дефенс. Изглежда... Май си избрахме клас. Agile and Daring, Hunters are quick on their feet and quicker on the draw. Добре, за след това ма кефи. Warlock weapon is a mysterious of the universe to sustain themselves and devastate their foes. Това ми звучи нещо като... Значи, какво да разберем, че това е нещо танки, DPS, това е някакъв бърз клас, това е някакъв Warlock, не знам, ще избера това, защото просто ма кефи как изглежда. Race gender. Оооо! Чакай, какво? Human awoken? О, what the fuck, мога да съм други раси. Мога да съм робот? Мога ли да съм смърф? Искате ли да съм смърф? Оу, шит, аз съм смърф. Сега, какви лица имаме? Да, имаме различни нива на кустомизация. Нямам никакво... Те очи. Skin color. Оу, шит, мога да съм смърф. Не, това не е смърф. Май, това е най-смърфското. Някакво ли лаво. Lip color. Lip color ще е такъв. И eye color. Вау. Какви красиви сини очи. Вау, кои очи. Оранжево. Оранжево и синьо, нали знаете, имаше, не знам, ако някога сте го виждали в интернет, имаше една такова, една снимка, която показва, че супер много тигрите, постерите им са с синьо и оранжево, и аз смятам очите и да точно за това да са оранжеви. Коса, какви коси може да избираме? Може да ти въртим главата? Явно не. Уоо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 о
Също искам да ви покажа и кустомизацията на героите. За някои хора това е доста важно. Мога ли да съм толкова фешън? Ако си лът... Добре, ще оставим това. Маркинг, какво? Мога да има маркове. Не знам какви маркове да я сложим. Е така намазане. Не, тия сякаш ма кефиха. Е това ма кефи. Ще го оставим... Тъмно синьо? Синьо? Тъмно лилаво? Синьо. Еме! Най-вероятно аз се видим героя никога повече, тъй че финиш. Абонирайте се за Готика. Да, всъщност абонирайте се за Готика. Ако гледате този клип в YouTube, абонирайте се. Те гледате историята и мълчите. Ikora, if you tell me this is a practical joke, well, it kills me to say it, but I would be really impressed. Impressing you, Cade? Защо нямаме субтитри? I'll do all day. Let's get serious, people. Zavala, this is my serious face. This is my serious face. Ама сериозното лице. What have you got? Someone or something has sabotaged the skyline defense systems. Някой или нещо е саботирало дефенса. Every sensor beyond the wall has gone dark. Rip defenses. Може би е просто бурята. What are the set feeds telling us? Nothing. Нищо. No. I mean, they're not there. There are no satellites. And that's not good. Няма сателити. Oh shit! The partner! Всички с мен сега! Пшух, той пуска щитчето, което е супер опнато, защото е яко нафармен. Той печен с кръщичето. Той работи за ежа готина. Да, има, значи един има щит, другия става огнен, изстреля огнени патрончета, а... Не гърките има... Блинк! Телепорт ще така, няма проблем. Се под масата. Чакай се, въпросът е кой напада? Въпросът е кой напада?
ако съм за какво ще получа, ще бъдеш по-секси. Къде сме? Tower approach. This is City Hawk 723. Anyone home? Има ли някой? No response on any channels. Никой не отговаря на никой канале. Аз съм бахтия кия смърт. Какво се случва там? Remember when I told you that you fly too fast? Forget I said that. Fly fast. Да летя бързо ли? Ай, ще летим бързо. Видеокартата ми R9390 за момента. Сметам да я сменям скоро, че е много слаба. Знаех. О май гад, вижте това кораб, каквото да е там е, се е лепнал. О, това представяте ли сме, това е много legit идея за нападение. Вместо да нападате с някакви малки корабчета, направо един голям кораб, отива лепка са на планетата и излизате от него и така приземате. Тази игра е next level игра. Ууу, беб! New objective. We need to find Zavala, Ikora and Cade. Трябва да намерим другите печове, така ли? Ивара, Звора и Кейт, така ли каза? Само че защо нямаме субтитри все още? Така. Започваме вече наистина. Това наистина ми напомня на... Аз казах, че напомня на Хала, ама... This is Commander Zavala. Civilians, report to evac points. Guardians, rendezvous in the plaza. Our city will not fall. Нашия град няма да падне. Искате ли ви покажа схема? Видяхте ли схемата? Но яка. Не. Всъщност иска друга схема да ви покажа. И тя е... готово. Така, готово, вече сме тука. Има лут. Кейд. Hey, you two. Give me a sec. Воу! Zavala's doing the hero thing in the plaza. Me? I've got a date with whoever's behind this. Give me a short date. С някакъв български ютубер. Пакта, мерси много. Уау, то как изчезна, видяхте ли? Мерси много за приятния лут. Радвам се, че вакеф е, опитвам се да съм мега про. Само че кадрите ми нещо подскачат много между 100 и... 40 ли? Оу, what the fuck? Over here, Hunter. My armory is opened. Follow the path from there. It will lead you through the hangar to the plaza. Значи през хангара към планата ти ще помогнеш на тия пичове. Супер! Ако ти искат война, дай им война. О, каква война ще им дам? Кво е това? О, това е нещо по-сериозно. Знам, дизайна на оръжията ми е някакъв странен. Изглеждат като нървгън, е. Не мислите ли? Ха! Започваме, момчета. Хютро, гранит! Гранит! Оооо, какво унищожение е с тази граната, дами и господа? Какво даде то? Прес Shift to Sprint, супер, вече знаем, че може да спринтираме, може да дигаме мерника и да фърляме гранати. Като цяло доста стабилен туториал. Прес Space to Jump, уау, мога да скачам с Jump. С Space, де, мога да скачам с Jump. О, за момент помислих, че съм се заклещил. Уу, разкачките са пуснане. Имайте преди, че не играем на макс, тъй като компютъра ми не е мега здрав. Играта може да върви и по-добре. И да... изглежда по-добре. Какво прати е? Уху! Шутинга е доста... What the fuck? Поподел ли ти беше това? Случито Energy Weapons. Това е Energy Weapon, да? Energy Weapon те май са за щита, поне аз така правда. Защото той не имаше щит. Не може да го убия достатъчно бързо. Летящия. Уоу, това е тъмница. Со, това е направо Silent Hill. Е, гледайте се. Мисля, че с това му свалям щита и след това мога да го върша това оръжие. Поне това ме е лайката. Уоу, патроните им какво бавно летят. Много си играл с нърв като малък аз ли е? Не. Играта мен не ме кефи, не е от шутерите, които аз харесвам.
Зависи, че аз харесвам всякакви шутери, харесвам динамични мултиплеер шутери, където да трепя други хора. Харесвам и по-такива с история. Не, че това е командният кораб, ле, вау. Това е доста големи оръжия. Аз даже не знам нашия... Не сме рекнали така. О! Те са много... Как подявалите тази раса? Кабал бяха, нали? Как подявалите тази раса са напревзели? Има някаква схема тука. Бум! За момент помислих, че това така го взривих с граната, че го изстреля в космоса. О! О, шит, нямам гранати. Вие как скатят към мен? Господи, те не напада града. Погледни кога. Мята е. О, мога да се видя квеста ли? А, баси, якото изкарвам си малкото гостче, нали? Гостчета бяха тия малките. О, вижте го. Това ще е много яко за wallpaper, не за wallpaper, не и за wallpaper също става. Както и за тъмнел според мене. Окей, трябва мисля, че да скачим е тук отгоре. Не се загледах дали тия пичове дропят някакви неща. Освен каските си. Ари оп! Има някакъв много готин double jump. Окей, my ghost keeps tagging these cabals as Red Legion. Огън! Ruthless, and rumor is they have never known defeat. Until today. Today they face guardians. Кво? Та раса не са губили никога война, ли? The traveler waits. We protect our people at any cost. Кай. Аз вярвам за Вала. За Вала? Аз кажеш. Но съм зле в запомнението на имена. О май гад, това е някакъв пич. Чакай, това е някакъв друг рандом беше ме влезнал в играта, ле? Бас, кефа! Надявам се, че е така. Може и да е някой непетен, някак да знаем. Това не е ли залегнал човек? Не, това трябва да го пазя, май. Да, това е нашия приятел. Кво става, бро? Оу! Incoming! Бум! Фу! А, да са... Това каза Get behind my shield или нещо такова. И аз казах, а, той иска да се скрива в щита му. И тък му тръгнах натам и някакви ракети големи му изпариха. О, фак. Press F to use your super ability. Това не беше супер абилитито, няколко патрона това. Ама май бяха такива, дето правят много демидж. Тома кеф, се чувствам като макри. Аз просто искам да играя някакъв много DPS герой, само че... Добре, дядя си гледа, Михайло да не бъде. Бам, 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 бам. Инч, как ви изглежда на вас да игра... чат играта? Колко и давате според това, кое виждате? Get behind... Значи той каза... Get behind my shield! И точно в момента в който го чух това и викам... А, той иска се скрия за щита му, изведнъж... Бурж! Вести неща, мога ли ги убирам? Чакай, Мешко ще застана до него, защото... Оули, фак, 100 бита! Не е много до наима, де, мерси много за 100 бита! А, не, аз вече съм тука, съжалявам. Този път се научих. А, какво стана, Джони? Какво стана? Тъпо ли те са и на тебе? Ама аз ще го дигна, защото съм му приятел. Аз съм мил човек, не съм като него. Той не ма дигна. Нали? Колко време седях, той не ма дигна. А аз виж какъв мил човек съм, бе. Аз съм тимплеер. Супер чардж. Да, май с един патрон ги убивам с това. Мисля, че някакъв револвер дадат това е спърнал демидж, поне аз така.
Все още не знам какво ме е супер абилити, защото съм тапак. Може да ми го изписал някъде, не съм прочел, ама... Така. Не знам, тази игра... 4 от 10, 8 от 10 секли. Значи, това аз го казвам, тази игра не е за всеки, смисъл. Това не е игра за всеки. Това е от един от тия по-гриндърските шутери, като Borderlands 2 бих казал. На такова ниво я сравнявам, аз поне... Има си история, нали? Не, Titanfall 2 или нещо такова. Това че идем при кора? О, не, сега пуш... Ууууу, ще го припят! Ба? Давай, гол! О, фак, нямам патрони! Оу, шит, подпалих се! Къде трябва да отида? Не, защо сак тук? Не, оне! И той умря! брат! О, защо съм толкова слаб? Ето тази граната. Чакайте, той живее! И той скокна в дупката! Защо? Leave the plaza and find the speaker. Добре, къде трябва да ливна? А, е там долу. Обърни ми внимание, Джимми! Обърнете ми внимание, тук е пътя. Виж какво пише, Plaza District. Трябва да се тръгваме. Вижте какво пише тук, пътеки, да не се спъваме. Айде, супер спе. Оли шит, това купче. О, какъв съм ретард. Надявам се, че като гледате това в YouTube ще смеете много на моите пути. Да. Измети червата, моля ви. Моля ви, измитете червата, виждаш? Изумително. В какъв свят живеем? Когато имате специални роботи, които могат да ви измитят червата. О, къде изчезна? Вау. А тука? Не, какво? Да се отвори. Чакай, какво ги изпари? Ай, Кора! The speaker is gone! You will take no more from us, and you will find no mercy in me! Да, супер сено от всякъде! She'll find the speaker. We need to move on that command. Поня да намери спикера, Таск. Да, скокна и проби кораба. Трябва да посредя малко с тия път с тия оръжие, защото няма патрон. Уп! Гри отидаха тия другите. Как си готи, супер съм игричките, но... Много готина. Има много готина музичка, много надъхваща така. Нали чат? Гънплея ми се спира малко. Ще видим, basic да кажа. Мога ли да скупя нещо? Някаква тенджера? Да не виждам какво ме стрела там. Само огньове виждам. Аз нямам никаква представа в YouTube какво ще се вижда. След като... Нямам никаква идея в YouTube какво ще се вижда след като YouTube смачка качеството на гъс. What the fuck? То да не гръмна? Или някой ще уби? Подява ли те си ти, бе? Ай, трябваше да се енерджи вепана да му шипаш се, нали? О, стрелна, въпреки всичко, така се засмява. Да, трябва ми райд, ако можеш да ме метнеш до... нашите хора. Тодорец, моята видеокарта е супер стара и не се струва въобще парите, не си я купува. Израй готик бисквити, потом да следиш, че има Fortnite. Най-вероятно не. Zavala, pick up that guardian you never shut up about. Get them on the command ship now! Get them on the command ship now! Hold on back there! Сега мене ме извозват в момента от купона. Защо трябва да има такива черни бордери отгоре и отдолу? Може някой да ме обясня?
Come on, big guy. Do something. Наше да не там да млад. Да убива. Малко стинки. Мерси за стинките. А като... Па, май, вижте, като мини кораба до тях и се вижда, що стоим. Поне така сме там. Трябва да ги ритнем там, където боли. Топките. Имаш патрони за автомата, усетих? Просто иска да използвам малко и другото оръжие. Battle Bunny така е, поддържа по-високо качество, ма дори с по-високото качество на 12 000 битрейт. Пак е малко. Супер чардж! Уооо, как ми се... Мокри визора. Чакай, чакай, какво? Ти стрелват купчета? Копчета по-скоро. Кали нападат, изстрелват топчета пълни с войска. Лъп, рип, оу. Да, но яка холограма всъщност. Отивай, мое гостче. Добре, мерси. The shield generator should be at the bottom of the ship. Значи шилд генератора е на най-долната част на кораба. Добре, няма проблем. Отиваме към долната част. Какво става, пичове? Здравейте, аз съм Готика 47 и добре дошли на последния епизод. Да, където ще участвате ви най-вероятно. Защото... Рип, ай, това ще се случи с вас. Аз съм чувствал, че няма смисъл да натискам дясното копче. Оули. Чакайте малко, чакайте малко. Копич има щит, така ли? О, да, определен, това е тактика. Това е тактиката. Чакайте! Ела, ела, ела. Пухули! Да, това колко време продължава? А, значи е само 3 стрела. Само 3 стрела, да. И за определено време. О, къде че се чува така? Форма помни! То завала май ще ги изби всичките. Мога ли да лутвам някакви неща? Защото... Ой, това сега, каква е тази зона тук? Защо е направена, а? Някакъв такъв супер забутан коридор. Оу, не. За мен се притесних, че... Сървърите умират. Колко дяволите убих? О. Е, нещо носа на злобика. Имаш ли още някой от тя? Кой яде орехи в момента? Те ще ядат моите орехи. А, гледай кафе. Може ли му взема оръжието? Не, не мога. Саме да играя само с това оръжие. Това е скучно. Надявам се, че по-нататък ще има някакво по-интересно оръжие. Някакви там огньове, огньове, статуя, мато е. Йоу! Тока малък райбоза. Оп! Това снайпер ли? Не, аз съм играл Fortnite, да бич, знам как се прикривам. Топич ма гледа с някакво лазерно око. Мислях, че ме перда. Така, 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 така. О, аз ще се прикрия малко, ако може, момчета. О, е, бебе! Бам! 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 То оцеля ли? О, да не оцеля, как го оцеля? Сега това малки. Това не ще да мре. Давай, един не ще да мре въобще. Рампейдж. Не знам какво значи рампейдж, ама... О-о. Ще са снайпери. Това са опи, бе. Бъдик, продължай да цъкаш къпкът, тякай гдичките. Мерси, мерси.
Ама за момента ще цъкаме това къпхе, че я въртнем 100% не се признаете. Каквото в тубата с порно хареска проекта стоеч. Дявам се на Destiny да е така, защото игричката е доста заребителна. Аз ще качвам повече сторитата, ако може така да се каже, няма да качвам, ако гриндя 5 часа, нали няма кача 5 часа гриндя на тезор. Това ще се случва на стрима, така че ако искате да гледате... Ridge the Shield Generator. Да, Shield Generator трябва да... Те ми казаха, че е надолу, нали? Тъй, че бавно стъзам надолу. Е там е. Ууу, колко ми струва компа, целият ми компютър го пише във форума, бро. Всичките части може да ги сметнеш сам, защото цените на хардуера се променят постоянно. Иначе да, надявам се много тази града кефи, защото мен... Просто ма кефи за момента. Просто е чул, о-о. Ани тоя хедшот. Обаче един хедшот не ме направих мая. Какво правиш че? Найс. Супер чардж. Готов съм. Готов съм за някой здрав. Чакай. Да дестрой на турбините. Просто да ги стрелям? Граната ли да я фърля? Overload the generator. But how? Как да overload на този генератор? О, чекайте, не може да направя така. Yes, just like that. Yes, just like that. Значи мога да го направя. О, да не отвори малко прибий турбината. Аз любим, че хит левел е райзинг, обаче аз няма ли да умра, ако съм тук след като генератор експлодира. Някой обмисли ли е тази част от плана, а? Зато май на никой не му пука. Така колкото гледам, никой не му пука. Взривих сървърите на Destiny! Взривих сървърите на Destiny, чат, не трябваше. Защо ма излога така играта е? Фак. Let us know when the shields are down and we'll hit that ship with everything we got. Oh my god, дресна ми цялата мисия. Кът. Така, ето, моментът на истината отново наближава. Дали този път пак ще крашне мисията? Zavala, we did it. The shields are down. Ей, свалихме щитовете, без да крашнем сървърите този път. Сабала? No objective. Escape the command ship. Защо нещо толкова важно като генератора би било толкова лесно за обиване? Ами не върна. Ето че това сме ние. How do we come back from this? How do we go? Oh shit. Кой е това? Oh shit, ти шефчето ли си? Without light. Добре дошли в свят без светлина. О? Ей. Guardian. Something's wrong. Guardian, нещо не бъде... айде. Значи това голямото нещо е обгърнало цялата планета ли? Как се прибра купчето? Do not look at me, creature. Не ме гледай, създание! You are weak, undisciplined, cowering behind walls. Съкръздат, стани ли е това тактика, съжалявам. Forgotten the fear of death. Allow me to reacquaint you.
port. Nah. No. Your kind never deserved the power you were given. Was bitte? I am Gaul. Das ist die Gaule. Am your light. Вот это светлина. Угасна. Is mine. А не, вот это светлина моя. Хо, кво? Нежно му ритно от тръпчето, това ми хареса. Аз очаквах някакъв мега звукобния ритник, а той само такъв. Destiny 2. Нека аз съм щастлив. Добро начало. Дай на дебеля, аз ще се върна при него. Война не съм играл Destiny 2 300 часа, че я ти кажа. Леко и технично. Защо? Линиите? О май гад, някакво гост пиле прилита и намира огромно черно топче и ние се блъскаме в водата и потъваме отдолу, където намираме някакви спуки, статуи или хора. Рейна на иллюминатите започва сега. И някаква риба изяжда планета. Стрела, меч и нещо лилаво. Вижте, сигурно, какво става, снимаш ли? Ако да, здравей, Туба. Е, вижте къде са ми личата ми, спащат поздрави на Тубата. Това е някакъв сън ли? Това така ме е изритал в главата, че... Сънувам такива неща ли? Мята е. Не, робот, не. The last city, 2 days after the attack. Ау, фак, така съм паднал, че съм изкопал дупка. Уф, и се чувам сърцето. Ох. 2 дена след атаката, ей. Е, тия да се радват. Да се радват, че не съм паднал върху тях. Аз съм прибед. Те обикарат по улиците. И те какво просто нападат? Индиго не са губили война, аз така чух. Каква е ме лойката? Просто изпращат 500 000 такива грънчета и... Това не е лойката, защото като гледам аз бая избих. Отивам ги бия. Чат, отивам да ги бия. Смисъл майтап. Няма майтап. Няма измама, няма лъжа. Отивам ги бия, човек. Имам достатъчно хелт, оръжие нямам, ама ще ги бия с умръците, смятам, че се справя. Няма невъзможни неща. Ама първо ще се пъди на водичка, може ли? Само малко да се сръбна, ох, ето, да, точно. Само малко, ако може да се сръбна от така. И всичко се направи на лежве. Ощежението. Е пълно. Мога да се скрия тук отдолу. Те ма търсят, ама са керове наград. Така ти за 2 дена са изринали всичко ли? Дайте малко, че ми е тежко. Горе някакви танкове насякъде. Аз си обикарам тук отдолу по водата, никой не обръща внимание. Вали в реалния живот. This is awful. Awful. Това не може да се случва. Guardian. Мерекси. Купчето, което също не е купче, му казвам купче за дразна хората. Oh. Може да ма хилнеш. Значи може да ма... Това ма хилна, обаче не може да ма резеректне, защото...
Нещо се. Светлината липсва. Взеха града, Травелъра, всичко. Дървения Лиджин убива гардиани. Трябва да се тръгнем от тук. Опитвам се да превеждам, а не мога да превеждам в реално време. Като мозъка ми има само 1 гигахерц. Процесор едно ядро и не може да прави неща. Евакуират планетата, те пиче. Наша пирза са, че някакви... Ние сме сами. Сами ли сме? Значи има повече трепани за мене. Нали така, чат? Добре, аз тям да живея в гората. Чакай, нямам патрони. Радвай се, че нямам патрони. Иначе ще да ям пилешко. Какво се случва така? Какво се случва насякъде? Пълно унищожение. Аз съм... Какво? Така ли ми се стори или мой женски герой спъшка като... Герой ми не беше ли женски, бе? Защо пъшка така? Съжалявам, че развалям драматичната история тук, ама... Тези гардиани... Няма ли са шанс без силите си? Това можеш да смени. Ако умрем, не можеш да ме резуректнеш. Чакай, аз когато разбирам, че гардианите преди са можели да ги резуректват тия... Тяхните купчета, както им казвам аз. Чакай, защо не ги оставам да се доближат малко? Елате. Искава патроните да беше. Сте кучета, може са интересно. Оу! Хо-хо-хо-хо, какъв... Какъв скок! Какъв скок? О, това главата му ли за тя? Смятай. Какъв скок? Та драматична музика нещо не се вързва с настроението ми нещо. Аз съм някакъв, оплаквам се, че герой ми пъшка като мъж. Смятай, това са като някакви кибердогите. No objective. Follow your vision. Аз не помня моя vision. Exodus, така ли се казва? Да, преследвам видението си. Разкача на планината. Не мога да спринтирам? Да, нямам сили, май. Така че продължаваме нагоре. Да, Limit Break е прав между другото. Наистина, уния... Това показва пътя. Дали... То на преследва или не преследваме пилето? Разберете в следващия епизод на Destiny. Иначе да, Limit Break е прав, тия грънтовете, както ги наричам аз, не знам що, просто така, трудно ми да запомням имена и тия ми напомнят на грънтовете от How Dead Be Been. Ууу, са дисконекнали Traveler. Айто. Нали той чакай, Traveler не беше ли в първата игра това нещо, което е донесло знанията и силите на човечеството? В смисъл, че е дошло на земята. И им е дал, нали, всичките тия познания и сили и така нататък. Не беше ли точно това? Сета иска да го гепят, ние сигурно да го използва за себе си. Защо не мога да спринтирам? У! Тък му исках да спър да гледам снега. Стой, едно го кръкне в главата, ле. Как някакъв път кръцвам, стой едно. Те не могат се качат тук при мен, смете. О! Готика дебес, но стига с сърбал, че на мен ми се допи. Не мога, човек, не мога, ако не сърбам такива неща на стрим и ставам мега умря, пък така съм мега хайп, не съжалявам, просто... Аз в принцип не пия кафе, така нататък сутринта са, друсам с други енергийни неща. Или легото с най-пириста. Защо не мога да спринтирам? Иначе гречката да става много макефин, не знам защо, много ми напомня на хаос, мисля.
Не знаем защо. Това е малко тъпо да кажа. А, добре. За момент за малко да скокна в дупката да съм убил. Пак. Тая смърт ми хареса. Как се изли? Как се изсипа като чувал с картофи на този камък? Да, знам, че трябваше флямо се хлъзнах. Отхлъзнах се, чат. Добре, готово. Не, няма да стрел на пирето, защото накрая се окаже, че мога да го убия. Сега. Не, най-трудната част в играта да прескоча дупка. О! Oh, look. Somebody left a perfectly good guardian lying around. Още това е Ана от Blizzard. Играта Overwatch. And that's our cue. Жута игра също е в Battle.net, сам да кажа. Героя ме е много готин обаче. That falcon, it belongs to you? The name's Hawthorne. And this is Lewis. Hawthorne, значи това е Хартон пък. Пилето е Луис, най-добрият пилот. Fit to fly? Може да летим, да, няма проблем. Менче това пиле наистина не е помогнало. Добре, че не го застрелях, че това ще да ми се сърдя много. Те ми дават. Шотгън. Супер. Ай, пече, имаме наистина дълъг полет. Трябва ходим да бим неща и да гриндим оръжие, нали така? Виждаш ли, Травелер, всичко, което съм направил, дари ме със светлината си. Заеми мястото си в центъра на моята империя. А, той иска Ред Легионите да станат като гардините, значи за това го откраднал. Ха-ха. Доминус. Чакай, Доминус? Града е завладян. Тези, които избягаха, ги гонят. А останалите са ги екзекутирали. Победата. Победата е толкова моя, колкото и твоя. Then we may begin the extraction of its power and put it to its rightful use. Искат да обградят и да гепат Пауъра. Наричат го Травелъра. Да, значи това е идеята им. О, те искат да построят кейчко от целият Травелър, така ли? Стават по-грозни, да. We have spent our lives, you and I, working to reshape our society, reforge our people. Искат да споменат цялото общество. Nearly destroyed by Kallus's greed and corruption. There is nothing in this universe greater than you. Ока го фали, вика, няма нищо по-велико в тая галактика, освен тебе. You will be called emperor. Той иска да стане някой император, чето. Пейн. I would have words with my guest. Какъв гост? Иска да поговори с госта си, но кой е госта му? Значи ти си този, който говори за Травелъра. Red Legion. Аз обаче имам чувство, че изпускам много от тая игра, като не съм играл първата и като не знам нищо за първата. Защото сега в момента Travel AI-то е цялата планета ли? Не, че не мога да го гугълна за 5 секунди и да прочита цялото стори на първата част. Мачка, но ама май ще е добра идея да го направя.
Както и да, поне мога да стрелям. Да съм чувствал, че хората, които гледате, ако не сте чекали първата игра, няма да разберете. Coming up on the European dead zone. Gonna be европейската мъртва зона, ле. Познато. That's where we're supposed to go. Отсъня. They call it the shard of the traveler. I call it not a place you want to go poking around. The shard of the traveler, ле. Що къде бе? Някой го е подпалил. Ужас. Как е готик. Супер е. Ето, пристигнахме. Мога ли да се огледам? О, вижте какъв съм, як смърф. Като бубери съм. Аз съм най-опасното бубери в галактиката, момчета. Аз съм най-яката смърфка. С оранжеви очи. И да, смятам това да е края на този епизод, за да не стане прекалено дълъг. Имаше доста проблем с сървърите и други неща. Но, смятам това да е края на първи епизод. И след това ще разцъкаме още. И ще качвам от време на време някакви сторита в YouTube. Не забравяйте, ако поредицата ви харесва, да нацъкате тези неща, деца появявате тук около мене. И да праснете един лайк на този клип, защото ако съберем 500 000 лайка, ще се радвам супер много. Така че това беше всичко от мене. Боже, че гледахте и бабай!